В деня на българската конституция, който отбелязваме сега, няма как да не обърнем внимание на българския парламент, който вчера имаше свое първо заседание. Днес също има интересен дневен ред. Станахме свидетели обаче на една консолидация между пет от присъстващите шест парламентарни партии относно анти-ГЕРБ позиции. Очаквано ли беше това за вас? Да, от една страна това е очаквано и вчера все пак видяхме, че се случи такава консолидация, особено при гласуването на кандидатурата за председател на парламента. Но също така трябва да се отбележи, че в последващите етапи, особено при сформирането на ново правителство, ситуацията би била по-различна, но също така и малко по-трудна, т.е. дори и да имаме формиране на правителство от трите основни опозиционни партии, те все пак ще трябва да разчитат на гласовете на така наречените партии на статуквото, и това за бъдеще естествено би породило въпроси за скрити влияния и договорки. Би трябвало да разглеждаме краткосрочните и дългосрочните тенденции. Интересно е да проследим какви са мотивациите на различните партии за това ще има ли или не българско правителство и каква ще бъде позицията им. Чухме анонси от ГЕРБ, че те ще предложат свой кабинет, като че ли на този етап е по-вероятно той да не бъде гласуван. Какво да очакваме обаче от останалите политически сили в парламента? Това предстои да се случи в следващите дни и седмици. Естествено се дават различни заявки и ще видим как ще протече процеса, но аз бих искала да обвържа изобщо въпроса за съставането на правителство и за промяната с някои по-общи тенденции. Първо бих искала да кажа, че в краткосрочен план, естествено, този парламент може би най-вероятно ще е преходен, като той дава важни заявки за промяна. От вчерашния ден можем да се спрем върху три основни пункта, като първи е устрема, който видяхме за внасяне на законодателни промени и редица нововъведения, предложения. Второ, също така видяхме нещо, което не е типично за следизборна ситуация и не наблюдаваме толкова често, а именно желанието предизборните обещания да бъдат трансформирани в бързи и конкретни действия. И третия основен пункт, това е амбицията за възстановяване на парламентаризма в страната. Тоест в краткосрочен план виждаме, че този парламент най-вероятно ще има преходна функция, но в по-дългосрочен план естествено постигането на една по-задълбочена качествена промяна ще наложи разрешаването на много сериозни структурни проблеми в държавата, включително завладяването на държавата, завладените медии, ширещите се корупционни мрежи. И в този смисъл трябва да се отбележи, че една по-дългосрочна промяна ще отнеме доста време, което може би ще надхвърли мандата на едно реформаторско правителство. Това, че новият парламент е доста фрагментаризиран, как ще повлияе пък и на работата му? Ще видим изказвания на повече политически сили, ще видим и може би много процедурни хватки такива. Видяхме и днес при старта на втория работен ден на Народното събрание. Това дали ще се задълбочи пък, няма ли да попречи? Интересно е, че от така едно известно време виждаме в политическото говорене именно това противопоставяне между стабилност и хаос, фрагментация от друга страна. Но трябва да се отбележи, че за да се постигне стабилно управление, първо трябва да има консенсус и дебат за начина на управление, философията и конфигурацията на едно бъдещо правителство. Също така бих искала да напомня, че в Белгия нямаше правителство в един много дълъг период от време през 2010-2011 година, т.е. повече от година, но същевременно белгийската икономика и белгийското общество продължиха да функционират. Т.е. проблема за стабилността и фрагментацията е сериозен. Същевременно трябва да се решат първо проблемите, които водят до тази фрагментация, и да не се стига до механични противопоставяния между стабилност и промяна. В дневния ред за втория пленарен ден на Народното събрание беше предвидено изслушване на премиера Борисов, но то по всичко личи няма да се състои, защото последният е в отпуск. Това какво политическо действие и как да си го обясним? Предполагам, че могат да бъдат дадени редица политически причини и обяснения за това, но бих искала да наблегна върху факта, че по принцип отдаването на власт
може би не е лесен процес дори в психологически план, така че това също влияе роля. Вчера беше разпуснат Националния оперативен щаб, от който бяхме свикнали да получаваме информация, данни и тълкование на ставащото в борбата срещу коронавируса. Политически или здравни са доводите да се разтури този щаб тъкмо вчера? Има редица причини отново. От една страна, Националния оперативен щаб представлява определен вид институция, от която излизаше информация и здравни съвети за справянето с кризата през последната година. Все пак здравната криза не е приключила, естествено, повдига въпроса за степента, в която това е така обосновано институционално и здравно решение и просто е по-скоро отговор на моментната политическа ситуация. Ще видим ли в обозримо бъдеще и край на войната между институциите? Едно високо напрежение, съществуващо през годините между премиер, президент, главен прокурор и парламент, ще бъде ли вече част от миналото, а не от настоящето? Трудно е да се каже това. Зависи от политическата конфигурация и вътрешно-политическите развития в бъдеще. Бих искала да отбележа обаче, че естествено разделението на властите, на институциите е основна част от демокрацията, но също така виждаме, че ако няма базисен консенсус между политическите сили, ако няма политическа култура на съгласие и обединение около определени ценностни идеи, всъщност самото функциониране на институциите не може да се случи по най-благоприятния начин. Така че отново трябва да се каже, че институциите като такива, като разделение на властите, са много важен елемент на демокрацията, но за да функционират качествено, трябва да има базисен консенсус и демократична култура, която да обединява всички политически актьори, за да могат тези институции да действат по предназначение. А ще завърне ли 45-я парламент у нас значението на Народното събрание като водеща институция в парламентарната ни република? И такива са първоначалните индикации от вчерашния и днешния ден. И виждаме сериозни заявки за една много по-сериозна активност от страна на депутатите, де реално да упражняват контрол върху изпълнителната власт и самите те да внасят предложения. Така че ролята на сегашния парламент най-вероятно е преходна и основна функция на тази роля би било именно да се възстанови доверието в парламента и основните предназначения, които би трябвало да изпълнява.